Сорос изля стотици милиони в България, за да може да промива мозъка на младите и да ги настрои срещу братска Русия. Да може да настрои двата братски народа един срещу друг. Да опетнява постоянно репутацията на Русия и да казва колко е лоша Русия и руския народ. И с кое е лоша Русия? С това, че благодарение на нея ние днес не се наричаме османци и че не носиме челми. С това, че когато сме били с СССР, ние сме имали една от най-боеспособните армии на Балканите, армия, с която се е съобразява всяка наша съседка. С това, че износа по това време към Русия е бил толкова голям, че е могъл да изхранва целия български народ, без да има глад и мизерия, какъвто има сега. Или може би, че АЕЦ Козлодуй е една руска разработка, която години наред е давал евтин ток на българите, а сега ние плащаме скъп ток на разни търгаши. А с какво е добрия Сорос? С това, че ни докара ПП-тата на власт, които докараха държавата до фалит, с всичките тези корупционни схеми в митниците, с незаконните вайпове, които доведаха до смъртен случай в България, може би един или два, вече не знам колко станаха, с подписите, фалшивите подписи на Ленчето Бориславова, с потъпването на Конституцията, която постоянно ПП-тата правеха, газенето и потъпването на българската Конституция, или може би с това, че ни докараха джендър идеологията в България, третия пол, София Прайд, които развращават нашите деца. Някои политици обаче се усетиха, за което аз ги поздравявам, и в момента искат разследване срещу всички НПО-та, които се финансират от Джордж Сорос. Поздравявам ги още веднъж за това нещо, макар и късно, те се усетиха. Това трябваше да се случи много по-рано, за да може цялата тази медийна пропаганда и цялата тази помия, която се изля по Русия и руския народ, да приключи. На вас, българи, оставям да си извадите извода за добрия Сорос и за лошата Русия.